Клуб по стрелба Августа съвместно с Министерството на младежта и спорта и Български стрелкови съюз домакинства на държавен турнир по спортна стрелба с малокалибрено оръжие. Състезанието се провежда днес и утре на стрелбището в Лозенец и в него участват над 50 състезатели от 6 клуба от страната. Реализираните резултати ще важат за покриване нормативи за участие на Европейското първенство по спортна стрелба с малокалибрено оръжие за юноши и девойки, съобщи Георги Кучеренко, председател на клуб Августа. От миналата година решихме да работим по нов план. Смятаме ръководството на нашия стрелкови клуб, че трябва да има повече състезания през годината, тъй като последните години много малко станаха турнирите в спортния календар. И това, смятам, ще бъде начин да се привлекат децата към спорта, а не да стоят само пред компютрите вкъщи. И смятам, че много удачна беше тази програма, която от Министерството пуснаха вече втора година, децата и спортния клуб. Помагат с финансиране, за да се провеждат допълнителни републикански състезания. И смятам, че ефекта вече се вижда. Виждате колко много участници. Над 50 участника са в този първи турнир. Въпреки всичките размествания, които се получиха в държавния спортен календар, тъй като ръководството на Българския стрелкови съюз реши да отложи за есента държавното първенство. И във връзка пък с това, че трябва да бъдат покривани на този турнир нормативи за участие в Европейското първенство в Талин, утре е крайният срок всъщност за покриване на тези нормативи, за да може да се даде окончателна заявка на Европейското първенство в Естония. Днес се проведоха дисциплините 2 по 30 бърза стрелба за юноши и 30 на 30 за момичета, момчета и девойки. При юношите в дисциплина 2 по 30 бърза стрелба първи се класира Атанас Чакалов от спортен клуб Диана, град Ямбол. На второ и трето място останаха Владимир Каснаков и Красимир Чулушев от спортен клуб Тракия, Пловдив. Георги Бинев от Августа се класира 8-ми. В дисциплината 30 на 30 при девойките победителка е Лидия Нанчева от клуб Тракия, а втора е Мирослава Минчева от Светкавица Търговище, като и двете успяха да покрият норматива за европейско първенство. При момчетата на първо място се класира Иван Вакрилов от Тракия, Пловдив, втори стана Пламен Деянов от Светкавица, а трети Никола Христов от Августа. Призорка при момичетата е Сара Габриела Танева от Светкавица. Награди на победителите връчи областният координатор на Министерството на младежта и спорта Илия Илиев. Награждаването се извърши веднага след приключване на съответната дисциплина. Апеламе към всички клубове, които отговарят на условията, да кандидатстват по тия програми към Министерството на младежта и спорт. Така че има доста програми, които голяма част от клубовете са запознати, но има условия, може би, които не всички клубове отговарят на тия условия.